Къп 2021. Както може би повечето от вас знаят, турнирът има две издания. Издание юни месец и издание август месец. Следващото издание на турнира ще бъде от 24 до 29 август. Отново тук на терените на Несебър, Равда, Каблешково и Ахелой. Организаторите на турнира благодарят на всички отбори, участвали тази година, им пожелават весело лято и успех в фестивния дял на първенството през 2021-2022 година.